Здравейте, аз съм Ръжа и съм от Палестина, но живея в България вече много години, от далечната 1992 заедно с моите родители, които емигрираха тук тогава. Те са от град Газа, но са живяли в много други градове, както много други палестинци по света. Днеска ще ви приготвя нещо вкусно от палестинската кухня. Той е част не само палестинската, Сирия, Ливан и така нататък. Ще направя едни домашни фалафели. Знам, че много от нас са смеяли фалафели в дюнерджийници и така нататък, но малцина са опитали вкуса на истинския фалафел. Заедно с това ще направя като акомплимент хумус, домашен също, и салата фатуш. И така ще се включа в кампанията на Coca-Cola. Опитай света от своята кухня. Повече може да научите на coca-cola.bg. Да започнем. Сега ще режем продуктите за салатата фатуш. Марулята е хубаво, като цяло всичките зеленчуци, да се режат по-наситно. Домата по същия начин. Режем на малки купчета. Краставичка. Лук също. Половин глава ще сложим. Репички ще нарежем. Малко магданоз също ще добавя. И пресен джоджан. Накрая ще вкусим с лимон, зехтин, сос от нар. И разбъркваме всичко и е готово за ядене, след като добавим и пържената питка. Така ли не че съм на дъската, направо ще си нарежа и лука и магданоза за фалафелите, които ще направя след малко. И ще нарежа също така питката за фатуш салатата. Така, сега започваме да правим сместа за кефтета от фалафели. За целта ни трябва суров нахут, който предварително трябва да кисне във вода. Най-добре е цяла нощ да кисне. Добавяме и поправките, които помагат вкуса да стане още по-силен и приятен. Кимьон, семена от копър и семена от кориандър и сол. Магданоз и лук. Добавяме едно яйце. Разтапяме малко сода в изключително малко количество вода, за да бухнат фалафелите малко повече. Горе-долу толкова. Цък, цък. Разтапяме содата. И добавяме. След което запретваме ръкави и започваме да мешаме с ръце. Окей, сега пристъпваме към частта, където запържваме малките фалафелки в тенца. Оформяме с ръка в топче, след което притискаме лекичко и веднага пускаме в тигана. Трябва малко така със скорост да се действа, за да не ги изпуснем. Трябва да стигнем горе-долу цвят златисто, кафяво-златисто. Ще направя и малко сос за фалафелите. За целта ни трябва тахан, кисело мляко и лимон и малко чесън. Ще трябва да изпържим и арабската питка за салатата фатуш. Загрявате олио, пускате парчетата хляб и чакате да стават, бъркате и чакате да стават, да получават златист цвят. Сега ще правим хумуса. Един малък хак, за да стане хумуса по-пухкъв и по-лек, е да добавите и водата, не я изхвърлете, която е от буркана. Една лъжичка тахан, извинявам се, сусамов, класика, половин лимон и зехтин. Добавяме сол. Сега ще вкусим салатата фатуш с лимон, зехтин, любимата ми съставка, обилно сол, разбъркваме салатата и накрая добавяме питката, арабски хляб. Реших днеска да направя тази чиния от фалафели, хумус и фатуш, именно защото мисля, че много хора в България консумират седмично или така се случва. Всеки един от нас е изял един сандвич фалафел в живота си
И като човек, който консумира тази храна от ранна възраст вкъщи, майка ми правеше всяка седмица, събота или неделя, сутрин фаляфели и се вихреше тази миризма, която в момента усещам, която, за съжаление, вие не можете да усетите, но като направите фаляфелите, те ще я усетите. И разликата във вкуса е много голяма. И реално тази храна, която, това е вид храна, която може да се направи изключително бързо и приятно. Аз съм я консумирала хиляди пъти и съм попадала така в ситуация, където съм спряла да ям, защото съм яла много фалафели в живота ми. И е така близко до сърцето ми.